Почакай, не? Не виж на къде му е много, защото тя цела каза, че ще свали всичко. Изплаши ли си ми? Няма. Не, ето аз нямам нищо. Здравей. Ей! Нямам. Ще летиш ли? Нямам. Подавате, нали, с спънати пръсти бавно Да. към нея. Бавно, без резко движение, само с попадаване до вратата. А може ли да се махне от ръката ми или? Ето идва. Само не толкова близко до вратата, попадаване. Още. Чакай, че той я иска още. Виж ли, мамо? Айде, какво те е страх? Нищо не правят, абсолютно нищо. Няма да се страхуваш. Не трябва да се страхуваш, спокойно.